А, да, обиде как играй. Ай, тук на право престолово в средата. Да. Focus your anger and hatred on his minions. Let hatred and rage guide your blows. Юрсо, внимание, четвер. Кот начал ногу снова. Фокус, фокус. Yes, yes, no. Show them no mercy. Give no pause to your attacks. Надясно. Не ги командвай, те си играят. Там отзад има някакъв моб в... Да, той ме занити. Не, да. Добре, че е худир. Let hatred and rage guide your blows. Yes, yes, show them no mercy. Give no pause to your attacks. И двобок. Среда се е двобок. Guide your blows. Yes, yes, show them no mercy. Give no pause to your attacks. Убиваме адовете. Всички адове. Няма облаци. Хайде адовете. Петка, помагай, помагай. Спелна Споркинус. Адовете до пропал. Аналния разширител не ви е приятел. Внимайте, ама... случайте. Дисплейвайте. Добро съм, ще му убийте. Ще му бихте ме брал. А монето е. Tremble mortals before the coming of the end. Лазарите. Диспелвайте. Събираме се с Линк. Да, с Линк се събирате, малко тядва. Малко ти пипава. Ходиме заедно, с кой съм? Ман... Ето го, до боса има анален разширител, това не ви е приятел. Чета тихо. Ето до боса има един анален разширител, трябва да се стреля. Милетата биете малките, кастрите биете до боса. Влизаме ли вътре? Вътре влизаме вътре, момчета. Хайде нареждайте се. Милетата. Хвана ме пипал. Добре, останалите да влизат. Но вътре някой трябва ни хилва. Е, Сатран трябва да е там. Сатран е мъртв. Не, ще все. Сатран хилва. Момчето, тихо, тихо. Има едно голямо анално дилдо до шибане, бос, който нито един кастър не го е ударил нито един път. Ние сме малко горе във въздуха в момента. И Остоав е майн контролът, не знам какво става. Загуби си санитито, е това стана. Що ме изкара, бе? Бях тръгнал към зеления лъч, майка му става. Така, момчета, лайфваме. Мисля, че всички от вас ви